Третия слой от... много се превъзбудих нещо. Третия слой... Какво да ви кажа за него? При третия слой пак трябва да се направи кръста, нали, както при първия слой. Само че формулите са други, малко по-трудно. Така. Трябва да се намерят две, които са си на позиция, а не на място. На позиция значи да си пасват цветовете. Вижте, това е позиция, а примерно това е на място, защото... да, разбрахте. Така. За да завъртим това да дойде тука и това да дойде тука, нали, и тука да се разменят, е следната формула. Долната надясно, чакайте, че забравих. Фронталната надясно, лявата надолу, долната надясно, лявата нагоре, долната наляво и фронталната я връщаме. Така, и какво се получи? Така, ето ги всички, тези две са си на позиция, тези са си на място. Така. Добре, има една формула, за която да се пръснат. Мисъл, това е много гадно, което стана, защото са две по две, положни. Не трябва да става така. Формулата. Което искаш си, на която страна искате да си го направите, си го направете, няма значение. Средната надолу, долната на дясно, качваме централната, долната два пъти наляво, смъкваме централната и връщаме дясната. Така. Така ми, добре стана. И пак трябва да направим предишната формула за размяна на тези двете. Долната на дясно, фронталната на дясно, лявата надолу, долната на дясно, качваме лявата, връщаме долната и фронталната я връщаме обратно. И ето кръста е готов, долният кръст е готов, ура!